Ако искаш да имаш стегнато дупе, това видео е за теб. Сега ще ти покажа 2 упражнения за стягане на седалищните мускули. Първо, поза богиня. Застани с раздалечени стъпала на разстояние от 90 см до 1 метър и потъни надолу много бавно със свити колене. Трябва да слезеш толкова, че да усетиш леко напрежение в седалищните мускули. Стараем се коленете да са настрани в една линия с ходилата. Постави ръце сгънати в лактите отстрани на тялото. Ето я и поза богиня. Остани така и диши в позицията. Ще усетиш опъване или парене в мускулите, което е добър знак. Второ, поза столче. Застани с стъпала успоредни на таза и седни хубаво назад, избутвайки седалището надолу. Все едно сядаш на столче. Ръцете са в една линия с раменете и спънати напред. Активирай седалищните мускули и изтласкай тялото нагоре. Сега пак надолу, нагоре, няколко пъти. Старай се коленете да не минават пръстите на краката. Направи 3 серии. За да поддържаш